Благословен Бог нас, сегда и присно и во веки веков. Амин. О Господи, явися нам, благословен гряди во имя Господне. О Господи, явися нам, благословен гряди во имя Господне. О Господи, явися нам, благословен гряди во имя Господне. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Защото си свят, Боже наш, и сред свети препътваш, и на Тебе Отца и Сина и Светия Дух въздаваме слава, сега и винаги во веки веков. Амин. Искающи же Господа, не лишатся всякого блага. Спаси, Господи, пути Твоя, и благослови достояние Твое во веки, православному българскому народу, на сосудихния даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Знаем, че всеки човек се труди за да изкара насъщен свят и че всяка работа е свързана със своите трудности. Помолихме се тук Господи изпрати своят ангел, милостив, предпазващ от всяко зло, така да ви наставлява, да ви даде мъдрост и умение да завършите своята работа и както чухме да изседе добър край, защото тя принася полза не само за вас, а и на хората около вас, защото няма по-хубаво от това човек да може да изхранва себе си, още повече да може да дава хляб и на други хора. Господ да благослови вашето начинание. Амин. Благодаря много. Да кажа аз няколко думи. Принципно хора очаквано за мен, защото ние така през годините, които сме работили, сме показали абсолютна коректност към всеки един клиент и към всяка една брънка от нашия бранш. Така че това беше очаквано за мен, но благодаря от сърце, че сте тук. Благодаря много на отец Петър, за мен е един много чист човек и наистина, отец Петър, вярвам, че с твоето освещаване тук ние ще имаме много успехи като екип и като офис. Благодаря на всички колеги, които присъстват от други агенции. Гледам, че някои са вънка, някои са тук. Така, подбрал съм и вас, нали? Ние показваме... Да. Положителната страна на монетата показваме ние на нашата професия. Така че продължайте в същия дух и много съвместни сделки пожелавам. Управителите на банките, които са тук, виждаме Евгения. Евгения Мънчева от Unicredit Bank. Петър Пиронков е ето там от ДСК, Пламен Георгиев от Пощенска и Силвия Раганова, къде си, и Борис Арнулов от KBC. Ако някой, т.е. доста от вас може да не знаят, защото не сте в нашата сфера, но това са едни от най-големите управители и клечки в Пловдив на съответните банки, управляват много големи клонове, така че те са правилните хора. Благодаря ви и на вас за уважението. Наталия, благодаря ти, Дафинка, ние виждам. Това са, Наталия е лицензиран пазарен оценител. Те са огромна част от нашата професия. Ние с тях сме страхотни партньори, така че благодаря ти, че и ти си тук. На всички приятели, които сте тук, мои и на моите колеги, благодаря, защото пък вие сте много голяма част от нашето ежедневие и без вашите препоръки и подкрепа за нас, подкрепа емоции нямаше да има. Така че благодаря на вас. Също така от сърце за роднините, които сте тук, мои и на колегите, за вас няма какво да кажа. Благодаря, че сте до нас, ние винаги ще бъдем до вас. За тези три момчета, ако не бяха те, то офис трудно щеше да стане за 25 дни, но това е най-малкото. Ние сега сме повече от приятели, отколкото колеги, така че аз съм мога на вратата, но ние сме прехвърляли. Четиримата. Оттам нататък станах много благодарности, но остават две много важни. Благодаря на
моето семейство, на майка ми, баща ми и сестра ми, които са тук, на тъста ми и тъща ми, родителите на Веси, за абсолютно всичко. Вие сте всичко за нас. И последната, може да дойде, последната най-важна благодарност е за двамата човека тук. Заповядайте, тати. За Веси и за Георги, за съпругата ми. Пада духа ми свеща ли? Сега, без Веси, подкрепа имоти нямаше да съществува. Първо, както го виждате като офис, като дизайн, защото тя занимава с интериорен дизайн. Абсолютен факт. Нямаше да съществува като офис. Но без твоята подкрепа към мене, морално и всякакво, нямаше да го има това нещо. Благодаря ти. И на тебе. Просто ти благодаря, че ме зарежда с енергия. Ежедневно. И колкото да се изгорят, пак са енергизирате. Да, нали ме разбра. Така че, вие сте сърцето ми. Благодаря ви на всички, че сте тук. Срещнах мома в позата, черни очи като маслини. Яка чернобрано конче, чудни думи той ми рече, в любов ми се обрече. С нощни вечер на чешмата, срещнах мома в позата, черни очи като маслини. Яка чернобрано конче, чудни думи той ми рече, в любов